Какъв е най-важният бургер в Хепи? Защото чак да кетнеш фрики от това. Иван бургера. Да, знам, ама забравих. Чак се там. Не е шай. Ядохме го на лакатник. Да, знам. Забравих. Как се казваш? Това сте се седиш. Фрик ли? Буквално съм за това се седиш. Шайни бургер. What the fuck? Къде ти идва шайни въобще? Защото не знам. Много си здав това. Няма логиката си. Бърки. Близо. Няма да има квърки бургер в менюто на Хепи. Айде мисли малко. Няма мисли по-нормално. Ама по-лудо в същото време. Да. Крейзи. Крейзи какво? Бургер. Крейзи ми. Да. Мане. Софи. Никъде има и в Shitfans. Като един рапър. Не, това не помага. Помага. О, не, името Ако не и го в знае. SoundCloud. Не. Не. Просто това, което Хам я нарича. Да. Тя е... О, камон, говорихме за това вчера. Знам. Това дето е... Малки лук. Мук. Как малкият бук, това е в Дискорд. Това, което Хам я нарича постоянно. Да. За Софи. От Shitfans. Соса. Да! Не снимаш се. Божидара. Той спря да функционира. Не, върват леко 4 мина в главата ми. Добре, кажи Бе, кажи ги давай, всичките. продължавай. Давай, Да. стреляй. Смоча. Трябваше мисля. Буквално трябваше. Чудото. Да. Аз. Това, което Иван ме нарича. А, Дода. Да. Вики. Вики от нашия клас. Марвел. Ти, когато те питах къде си. Кой ти ме, когато питах къде си? Зуза. Зуза. Близко. А реално беше Зуза. Аз. Да. Опа. Какво сме написали? Зузи. Сванков. Чекичанко. Иван. Популар бранд на телефон. Айфон. Добре. Не мога да купа. Къде отиваме след седмица? Будаслей. С